Broiler. Broiler. Там пима снег бе, бау. Не може да завъртиш, аз взема на моята таска и лик с мене. Мога бе? Да. Мога високо, ама как е. Там ти върши някой кон да нас чупи. Пусне, нали?
питам най-добре там бе, знам, на травите. Там е най-суво, най-припът. Надолу много снег. Ако ниско.